кой знае каква трудност, но става, че там може да се надява да попадне на сред 8-те. За момента е втори с 14,850. Това е на града. Вече имаме и първо женско включване. Тук се надяваме и на наше участие. Аз ще го кажа малко по-кратко. Единствената ни надежда, според мен, реална за това, което остана от днешния ден като за изпълнение. От Елизабет Василева, която е в последната група. Една скобка, естествено, трябва да се изиграе съчетанието. Има много така отговарящо на нейните физически характеристики съчетания, упражнения, които други не правят. И това е нейното предимство. Тук виждаме едно странично махово. Предполагам, че е френската състезателка Марин Бреве. Това се нарича араба. Една така не от ниските състезателки, добре сложена. Без чупка, абсолютно залепи. Браво! Много хубаво съчетание.